И така, да започвам с новото епизодчето, което последно бяхме стигнали на този алтар, където се молиха и такива ни пичови. И така се качим по тази стълбичка и да продължаваме. И основно пътя. Ей го толкова бавец. Даже смятам да направя малко промени по него. Да вземе някои работи, ми казват. Да се отърва от... панша от пистолета. Май да не бърза мощи. Да поедим на чек, какво сме взели. Затова мога му запазя камънти. За тази маска. Тук се чуя дали да не си подам панишера и да си вземе лузенцето и да си ги картача. Може би айде за малко по-нататък, ще действаме. Ооо, тук сега ще е мъки. Сетих се какво ще е. Сетих сега аз ми... се чуе дали не използвам снайпер от начало. Колко е хитро, да не мога да го отчелим, веднага се скрива. О, нинджа. Даже подметим, ще отрамим от някои нинджи. Еха, сега ако като хукни да бяга, ако можех да ако имаше мини в тази игра, ще имам заложена. Сега ще се игра да го гоня. Чай са той едно толпи челотка, брат. Знаеш какво си мисля? Абе, ако му фърля случайно на гранатка и там, дали мога го избомбя? Я чакай сега. Ако насам, извъртам нагоре. Фърляме. Пълен фал. Чака ли ме някой тук? Ха-ха, никой има чакъм, браво. Чакваш да чакваш да побегнеш, брат. Подценял съм те. Въобще, че тук е сега един трекач, който да бяга. Ще се пробвам да го оцеля с помпата, моментално. Въобще, като след това, тук ще хукнем да бяга моментално. Ето го. Как те спънах мазно. Фух, кръг. Излагаш се, брат, да те спънят е лесно. Ихи, кураво копеле си, бе. Ха-ха-ха-ха.
Успя да вземеш като тесната стреля. Някакъв боса. Нещо са мали. Има няма такова нещо. Бонусчета. Да му кажем възнагражденията. Вече разполагам с ключа. Добре. Ай, така имаш и за тези картини ли? Помним ли ги още? Я да видим. Хо-хо, помним. Това е малко джи. Му издаде зъбки. If you don't need me, then get off my back, old man. Did you say old man, Mr. Kennedy? It might come as a surprise, but I'm only 20 years old. So you're just like all the others? A puppet of the parasites? Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas, are slaves to my will. I have absolute control. Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down. Hey, shut me down, Tatter. Take up me down, Tatter, so you shouldn't do it, Tatter. Влез, влез! Влез! Тож пък ви сте ми най-гадни с тези ваши гадни коси. Съм малко снайпера. Ха-ха-ха!
Как не добива? Ай, мъчи базукари. Признавам си, къстеплия съм. Скри малко, е пробаси нещо въздуш. Тя две ще много гадове. Ко ти бяга ти, бе? Нали затова има снайпери, бе? Ха-ха-ха. Е, са това копче са на скъщата, мисля, че. Да. А, съкровище. Става. Оф, пак базукари. Може му бъде ли тук, не мога да се знае. А, късно се. Да, сега тук се дърпаш някакво. Ооо! Къде ми е къла или? Как ми иска да къла? Бала изот. Ето го бутълчето. Ами това е сега епизода. Ще се чуем пак скоро. Чао сега.